Здравейте! Казвам се Изабела Димитрова и съм представител на туристическа агенция Александра Травел. Каня ви да посетите заедно с нас Дорбета Турн Северин в Румъния. Посещаваме историческият музей, от който се виждат останките на моста на Траян. Имате възможност да видите танцуващите фонтани в центъра на града, водната кула и още много други забележителности. В нашата програма задължително посещаваме крепостта в Турн Северин. За любителите на историята в музея ще бъде изключително интересно. Тук са останките на Траяновия мост, който свързва Румъния с Сърбия.